потребители на YouTube е Гера, Street Fighter, където го сервера. Чакай, ето дехай на YouTube. Така, ще ви покажем някои неща. Така, да. Така, сега опитам какво да покажем на сервера. Кажете, да, ето. Аз, нали, не съм VIP, моят приятел, УТФН на прото е смешно. Чакай, ама те, нали, трябва да ги виждат. Чакай, VIP. VIP help. Така, VIP level първи, VIP чат, за да пишете в VIP чата. Пара, за да си вземете парашут. Кил, за да се самоубиете. Първи левел VIP. Втори левел, фикс, за да поправите превозното средство. Флип, за да обърнете превозното средство, но за да добавите нитро. Хит, за да добавите хидравлика. Джетпак, за да си вземете джетпак. Така, да, нали, ръца. Главният се махна правата, няма значение. Чакай сега, за да покажем за трето ниво. VIP Blaster добавя премахва лазер на оръжията M4, AK и MPG. Нали, аз го чета MPG. Лазър кол, за да смените цвета на лазъра. О, това не съм го виждал. VIP текст, за да добавите, премахнете 3D текста на главата си. Хел ми, зарежда вашата кръв и жилетка на 100. Invisible, за да станете невидим на картата. Е, нали снимаме? Гото телепорт команди. Пъжа, за да смените пайнджопа на превозното средство и кар, за да си вземете превозното средство. Значи от VIP level 4 имате абсолютно всички команди надолу. От трети имате на трети левел, на втори левел и на първи. От втори имате на втори и на първи и от първи си имате само тези команди. От четвърти левел, нали, четвърти, трети, втори и първи левел имате. Така, след това... Какво каза да покажеме? Трети е важно. А ти... Беге Виктор, нали се счето е четвъртия в мин? Така... Така, друго, какво да покажа, бе? Ама какво? Така, то не ме бие. Ще му смачкам. Аз пани мало. Предолу то ще греше. Това ми слева права. Честите, о, ти вече си админ. О, не това. Ма човек, нали и аз съм такъв. Как я тунгуваш? Чакай. Добре, айде.
SMS Help, така, но, нали, цена ще ви върне код, който трябва да напишете на Skype. THS3 Карпир Долна Фан, пишете му. Нали, вие ще го прочетете, ако искате, спрете на пауза и го прочетете. Така, след това, админ Skype. Няма така команда. Няма команда админ Skype. Ето излезаха. Значи скриптер бъгър, значи The Striker Fire. Главният е така му скайпа, така. Има къщи, бизнес и радио, така да. Оунерът е този скайп ангел Гроздев. Хият главният админ е Крис. Тук те всичките не могат да прочета. Модератор Just 3, Кристиан Горанов 1. Така, след това Help. Опа. И така, команди. Команди за обикновени играчи. Следва за да видите вашата статистика. ПМ. За да пишете лично съобщение на друг играч. И ПМ, за да игнорирате своето лично съобщение. 2 лева, че купувате ниво. За да видите своя лева. SMS Help, за да видите SMS услугите. Фултуне, за да направите колата си за ви фултуне. Нали е била само за ви повебе? Туне, за да направите за да си тунингота колата. Бай МС, за да вдигнете своя мани скил. Бай ИС, за да вдигнете своя епа скил, първо за да отидете до ракета. Чакай тъс пана, за да отидете до Титаник. Файт стар, за да видите бойните стилове и нататък няма да чета, вие ще ги проверите. Така е цялото имаме на пара. Така е, какво се прави тук? Аз вече мръднах! Аз стоя отдолу, защо? Луната! Къде е това, бе? Не, аз... Бърдял съм, нали, там при Луната. И като отидеме на това место, дето отида главния, клипа ще свършва. Опа! Чакай! Титаник спалниш, чакайте! Ох, да! Чакайте, не пускайте! Идвам. Не ме пълтва, аз съм тук вече. Да, къде отиде?